И здравейте хора, аз съм Хичот и както ви обещах, да снимаме на Майнкрафт на 1.6 съм сега. И ако не вярвате, че имам нов път, ето. Вижте, достигнато постижение събиране на дърво. Странно, ама живота е такъв. Значи долу има дърво, ама го вземам. Взема и тук. Моделното дърво. Как може тези Майнкрафт създатели са много модерни. Да, толкова дърво недостатъчно. 38. Както има много овце, е прекален добър шанса да взема вълна. Опич. Една вълна трябва метри за лего. След дървото е едно от най-важните неща, защото без дърво как рафтинг тейбъл, как може да спреш кирки, нали все пак трябва клечки. Просто според мен е невъзможно без дърво. Броим дървото от изоставените мини. Абе, засядай се. Засаждай се. Седи още една вълна и почваме към оцеляването вече. Какво са ми настроите? Айде на лесно. Значи, какво това оцеляване? Просто някой път в някакви хубави лобове на Рос съм нагласил на лесно, пък на лесно и още на мирно, защото им се умира. Коли му се умира. Може да умре само от лава и от някакви чудовища, ако ги пусна и ти. Искам само черта. Да сме, че преценете, вижте как ми къде бучета мазно. И да направим лего. Както помните и се прави, да. Ще направя по-късно брадва кирка, просто за начало. И не губи време да се стане нощ. Чиста джунгла. Долу да имаме някакъв шанс. Ес! Уча много така да видиш където има коне. Всичко има тука. Ето. Ама кам се чим причат някой на Индерман. Не пеша да ти кажа ще си резнощта. Кървизно. Чим да ли кожа. Тичи. Рибе. Аре, конник. Коняк, бе. Аре, конджо. Уби крава. Това не вече най-важно. Да. Толкова бързо ли за дървени си меч? Ще го видим с обикновени удари. Да, то се успокои вече. Да си някъде почваме. Абе, не бягаш? Браво. По-добре ги опека. Малко ще почнем към времето на къща, към миньорството и хубаво, вижте колко бързо тук такъв снежен остров. Тук снежен остров. Тук гора, другата страна на джунгъл, оставаше пустиня, ще завише и рай. Като в пустинята мога да открият пирамиди, село и да, заради това харесвам пустинята, заради друго няма рад. И това магаре ли беше, what the fuck?
Да, magari. Magari sta per questa, айде, мързи. Знам, трябва тако кажи, че го седмо, но shit, нямам още такова. Кол. Не ми се жива живот за 2-3 кол. Не съм правил някаква проста къщичка, колкото да отидем тук малко. Ще запазя отделно тук там с колко дърво, защото нещо се наложи да имаме резерва. Ще направим проста къщичка, както ви казах в този епизод. Няма да правим някаква огромна лукс къщичка, малева. Да, не кликвам. Нищо. Трябва да ти хартия, за том. Трябва наистина малко камък за печка. Добре. И сега ще довършим къщичката, по да сложа. Виж, скриншота ми. Скриншот. Абе. О, да, отново. Да, това искам да скриншотна. Ще ми път да се случи. Дали ще е готините. Ще си тук всички неща, по-късно в другия епизод или в този, зависи. Ще направим градинка. Сега ми цел е да съберем дърво и един камък. Значи лошо не се пише. Без камък пишка Iron. Без Iron няма Diamond, злато. Златото никой не е колко важно, но всеки материал е важен. Да служаваш си скриншота, ама не сега. И сега ще го дръпнем. Този е пич. Публично да си лекшат много дразни, някой ако казва. Напишите, ако искате да ма дразните, ама няма дразните чак толкова, с го напишете. Така го чуя, да, се дразниш. И това някъде лекото. Искаш едно трън от Ари. И Санка. Защото аз се добре. Събам се. И вече да пристъпим към крафтването на дървена кирка. Читка гледачи. Ще ми свърши скоро храната. Ще е много лошо. Не знае, ще става покрив. В срака. Да, малко тишина ще е много полза, за концентрирам, чувам се. Укол, супер, много ми късмет. Тръгна да си писка пържолите, че да ще ми трябва кол или дърво, но нямам гледам за това. Че ще става нощ. Имам и дървома, това не е проблема. По-късно другите епизоди ще почна да събирам. Все пак аз почти нямам неща да събира. Драма, разберете просто. Видимо трябва да спя в леглото и тогава нататък матушките може да ви събия. Да напишите в коментарите какво е вашето решение. И знаете, че говоря винаги така, че купят микрофона ми е скапан. Аз знам
коса я разбера малко. Cobblestone. Без Cobblestone пишеш. Писните за свинята, защото някой да твърди айде, не знам как е смит. Съм ще оберем айра. Так гледа, че имам друга задача. За да спомня стойща. И ето отново shit. Е много дразнещо. Както ви казах, ще се направим качка. И пич, дръпни само на път. Много е на хаунд, и ти го трябва да знаеш. Ще събера още Cobblestone за кирка. Какво? Този скелет е още жив. Абе. А няма се отваряш. Няма се отваряш, зелената кирка е да биеш. Ти знаеш какво се биеш. Абе, то ще умри ли? Искам да му уби. Накосам. С кирка да убиеш скелет. Без броня, това е много тъпо. Но приятелчета, нищо така им замириш. Шега са. Някак да им замириш. Ще се хилвам. Да си направим съндък. Ще ми трябва да ги направя да сложим нещата. Ще хилнем. Нали? И там съберем айрана и тогава ще свърши епизода. Няма да оставите и айран. Айран ми е бил един от най-хубавите по-хубави любими. Не знам защо. И новинка съм играл Майнкрафт. Тъй се било. И съм смятал лесен за намиране. Много неща може да се направят хубави кирки за диаманти. Толкова да се чудих и това великанко не стана вече. И клечките ги забравих. Колко сложих, не знам. Правим си камена кирка. Опа. И трябва да я сложим тук. Като има айрана и като приберем, вече свършим епизода. Това е. И надявам се да ви хареса епизода и